О, не, нещо му става! Каква е тази торта, Думзи? Сладоледена? От кой вид е? С бишкоти и криптонит. Какво? О, не! Не му ли харесва? Никак, даже, приятел. Благодаря за помощта да го довърша! Вие, титани, сте върхът! Защо всичко не ти? Нещо не е наред. Хуа! Майор Акрил Нитрил Бутадиен Стирен. За вас, деца, съм майор Акрил. Майор Акрил. Вижте колко съм здрав. Хуа, хуа, хуа. Не можете да се криете вечно. Скоро ще ви застигне глумка. Сигурен ли си, че ще сработи? Батман ме научи. Тихо, ще сработи. Дано да си прав. Природата зове! Ще стискаш, сверче! Ти! Кажи ми къде се крият титаните! Врагът ще издадеш или край с твоят пухен пълнец! Хайде, говори! Или посрещни гнева! Не, стой! Това съм аз, Робин! Предавам се! Пощади ме от бун! Ка-ка-ка-ка-ка-ка! Какво си им сторил? Говориш за моите помощни танцори. Освободи ги! Не, те танцуваха забранените танци. И те ще бъдат моите помощни танцори в танцовалното измерение. За вечни времена трябва да вървим. Чао, чао. Не! Ще изчисля движенията ви, клоуни. А така ли? Изчисли това! Вражеско ускорение. Вражески ъгъл на атака. Мрачен юмрук. Вражеска скорост. Гадно. Кулата на туалетните принадлежи на нашето племе. Тишина! Тайфунните облаци са собствениците на тази кула. О, супер. Трябва да се бием с туфи, тревни пойги, технически съветници и тайфунни облаци. И това не е всичко. Значи кулата е била доми на тиранозава Рекс? Той е огромен. За какво ли я е използвал? Уха! Ти, Рексът, е велик диджей! Нека да го пратим за скрап! Спри! Не можем да се бием с графика! Така ли? Гледай! Какви са тези неща? О, толкова е сладко! Какви са тези твари? Лошите ви навици от плът и кръв! Тези богърти са досади! Ей, приятели! Твърде много са! Опой! Ще те застигне лоша поличба, ако не се окажеш още сега. Добър опит. Братко, изпусна си портфела. Не, той е ето тук. Чичо, аз съм изгубеният ти племенник. Моля те, не погубвай света. Да, добре. Няма. Подай ръка.